Pull up, pull up. Altitude, altitude. Качвам едно клип, чието мога да се ослушвам, да не бягам. Warning, autopilot.
Pull up. Altitude. Pull up. Warning, autopilot. Warning, autopilot. Pull up. Басикинчето. Отвори прозореца. А, давай. Майко миличка. Аз го отварям тук до мен. Рязко се освежих, настръхнах. Ах ти ужасът. Как да ни повярваш? Привет, това много бавно се качва, да.
Warning, autopilot. Warning, autopilot.
Айде, още 50 секунди. В нашия сервер ли си? Не, тук си това мислите. Warning, autopilot. Warning, autopilot. Поражена. Возвращайтесь на базу.
Warning, autopilot. RTB. И ако твоите мисли не мога да говоря с кулата. Готовите мисли не мога да говоря с кулата. Карам си честотата, а ти ще въобще не си чувам гласа на пилота. С къв самолет си? 10. Радиото усилено ли ти, дали няма? Всичко ми е включено просто. Аз не си чувам гласа на летеца, само когато говоря с това, където е до мен воденият. И само с него мога да говоря. Това идея вече има така. Нещо от самата карта, където е направил това играта. Ти му дали Generate, какво беше там? Fast Mission, какво случи? Да, ти е бързо. Да. Не знам това ли. Минали път иска да презарежа, ние така врат, че въртек, като го радил, и ние не става.
Warning, autopilot. Altitude.
ти ли ми изпрати нещо, драги? Да, да, аз ти го изпратих. Това клипче, където го качих е сега. Аз забрих как скачаха в YouTube клип.